тръгваш да тренираш и вече се задъхал и си казваш докъде стигнах и само като погледнеш докъде лошо ще става. В крайна сметка не е толкова зле, припетих се, да, но това са 6-7 етажа, буквално не повече. И то сред природата, хладничко е, сянка е, чуваш птичките, така че минават са буквално за 2-3-5 минути макс. И толкова не си във форма, както в случая съм аз. Винаги съм искала да се пусна по тази парзалка и никога не ми е стигала смелостта, защото е доста високо и не знам, не съм се качвала никога. Аз съм сигурна, че ако бях на 5, бих го направила. Така че, let's go! Добре хора, юни месец е, по-конкретно 2 юни и какво съм постигнала за тази половин година. Буквално измина половин година и да кажем 2-3-5% макс от това, което съм искала да постигна за тази година. Така че като цяло съм разочарована от себе си. Но това го казва, може би, вътрешния критик в мен. Не е било на нула. В смисъл, не е баш хич. Нищо да не съм направила, поне вървя в посоката, която искам. Ако трябва да съм оптимистична. И сега ще се набележа цели, много ясни, за месец юни и ще видим дали ще ги изпълня тези цели. Чета поредната книга на Юли Тонкин. Тя се казва Ново начало и е обърнато специално внимание на тялото и на нашето здраве. То наистина, много пъти сме го чували, всеки го е чувал, че няма как без здраве. Здравият човек има много проблеми, болния има само един. Здравето му. И всичко друго, чак тогава вече се сещаш, че е на заден план. Сега първа точка е да вляза малко във форма. Винаги, когато става въпрос за форма, чак някак си не ти се иска да го отделяш това време, защото ето в момента съм на преход. Това е приятно. Тук има прекрасна гледка. Всичко 6. Но за този един час в главата ми е, че аз мога да свърша хиляди неща. А то не е така. Смисъл за един час, в който се разхождам, реално няма да направя кой знае какво вкъщи, но в моята глава си казвам, Боже, колко много работа можеш да свършиш вкъщи. Да. Така че слагам си, може би, по 30 минути на ден за здраве, като аз като цяло се храня здравословно, готвя почти всеки ден, готвя здравословни манджи, защото тях давам на детето, но аз самата имам вредни навици, като на първо място е емоционалното хранене. С това определено трябва да се приборя, защото в противен случай не бих имала резултати и то наистина моя модел на хранене. Не като храна, нали, не ям вредна храна, но ям първо твърде много, второ твърде начесто, трето твърде до късно. Нали, буквално ям примерно 2-3-5 часа посред нощите и по този начин тялото не може да се пречисти. За юни не мисля, че ще правя някакви детокс схеми, но не е изключено. Най-вече да се постарая след 10-11 часа, даже вижте 10-11, това е доста реалистично, вечерта да не ям. И за здраве също така трябва да отида да се сменя стъклата и да се стегна рамките на очилата. Много е важно дишането. Аз много пъти съм започвала една програма за дишане на изкуството да живеем. Изкуството да живеем. Там един шири мири, не знам си какъв, с една брада, който прилича малко на селския тарикат от пазара, ама хайде. Той общо взето и негови ученици дават различни техники за дишане и тази програма аз съм започвала и съм стигала примерно до 6-7 ден. Тя е ще изпиша някъде тук, са от 10 или нещо такова. Тази програма сигурно си искам да я мина, за да мога да подобря моето дишане. Аз дишам много плитко. Това съм го разбрала, аз дишам много плитко и е много трудно да се промени, защото това е модел, който аз съм утвърждавала 30 години, например, и съм го разбрала преди 1-2 години и все още не съм го променила, въпреки че правя йога, медитирам и така нататък. Другата програма, която искам да мина в къщи, извън тренировките или преходи, разходки, които правя, ето тази на йога с Таня. Аз съм минавала една нейна програма Дерзай, поне 2 или 3 пъти, за последните 2-3 години и сега искам тази разгръщане. Почвала съм до към 6-7 ден съм стигала и спирам, след това пак почвам от начало, пак до 6-7 ден. Буквално, примерно, преди 2 дена направих първи ден отново, again. И пак спрях. Тази програма, дори да имам прекъсване там 1 ден или 2 дена, тя не е 30, така че за този месец ще я мина цялата програма. Вода, поне това нещо съм го отработила. Аз пия достатъчно вода, даже много вода пия и общо взето това е за здравето. Здраве, това, което наистина трябва да подобря, наистина трябва да го подобря, е да започна да спа, защото в момента е пак 2 часа и аз отново не спа. Да, това е всъщност най-важното, но ще се случи след няколко месеца. Това е реалистично, което може да се очаква.
сега от към работа. От към работа започнах да рисувам пейзажи. Аз всъщност май най-харесвам да рисувам пейзажи. С лицата ми не като да не мога да направя портрет на някой, но някак си идеята, че той самия, нали, мислено в главата ми няма да се хареса, ще каже ми не съм точно така. Не знам, много ме притеснява и по-стресиращо ми, докато когато рисуваш сгради, те не могат да кажат, не, аз тук така нямам толкова прозорци, имам 2 прозореца повече или по-малко. С сградите определено ми е по-приятно, по-лесно и също някак си е по-вързано с мен, защото аз много искам да пътувам. Аз много искам да го видя това. И на мен сградите ми правят много голямо впечатление. Архитектурата на дадено място просто супер много ми прави впечатление. Плана за този месец е да направя поне 30 пейзажа от България, като с това мисля, че ще увелича поне 2 пъти аудиторията ми в TikTok. Говоря за канала, който е за изкуство. Там имам 1700 последователя в момента. Да поставям си да увелича последователите си 2 пъти. Да станат 3500 с 30 пейзажа от България и с по 1 или 2 клипа на ден. Горе-долу. Може и повече, разбира се, но минимум 1 клип всеки ден. До тук е лесно, аз това съм го правила, това го мога и вече го върша. Нали? Смисъл, ето това са първите стъпки, които съм минала. Но искам да си направя сайт. Не съм правила сайтове. Имах сайт, обаче друго беше направил и с готова платформа. А сега като цяло не ми се плаща за това. Искам да си направя възможно най-евтин сайт, но функционален, да мога да го управлявам. Това не съм го правила, това е много извън зоната на комфорта. Аз не съм технически човек. Аз с 300 зора се насилих да се науча как да качвам едно елементарно клипче в TikTok. В смисъл, това не е по моята част. Не е по моята част със сигурност, но в момента аз нямам ресурс да наема друг и искам да се свърши. Тоест, или ще го свърша аз в случая, защото нямам възможност за друг, нямам как да наема друг, или няма да се свърши. Затова казвам си, трябва да си направя сайт. В този сайт обаче ще кача всички картини с интересни факти за градовете и така. Нали, ще има някакви статии за картините, предполагам. Така си го представям. И искам да продавам принтове. На всички тези пейзажи, които направя в момента, да им продавам само принтове. Самите картини, самия оригинал, по възможност да седи в мен. Защо да седи в мен? Защото ако продам картината, според мен аз би следвало да имам някакъв договор, който няма между другото, и да продавам самите авторски права. И т.е. картината оригинална, дори малка, би следвало да се струва скъпо, защото купуваш авторските права. А пък, примерно на принт, ако ще една картичка да е 5 лева, нали? Не е нещо вау, но ти можеш да я продадеш 100 пъти и става 500 лева. И тогава по-добре да е в мен. И съответно, ако я продам картината, ако реша да я продавам, оригиналната картина, тя върви с оригиналните права. Аз така си го обяснявам. Тоест искам да направя системата, ако продам оригинала и правя принтове, а пък аз искам да правя принтове на всички картини, нали, да има възможност да си направиш принт по поръчка на всички картини и съответно, ако си купил оригинала, да можеш да спечелиш някакви парички от принтовете, които продавам. Това ми е идеята. Следващия или последващия месец, според зависи какъв е интереса в интернет и към тези картини и най-вече продават ли се. След това вече пейзажи от цял свят, места, които искам да отида, да посетя. По този начин ще имам стимул да прочета повече за тях, да ги разгледам по-добре, билото е на снимки към момента. Концепцията за изкуството ми все още не е много ясна, но трябва да е обвързано с пътуване, защото аз много обичам и много искам да пътувам, въпреки че според мен съм пътувала супер малко в сравнение с желанието, което имам. Някак си ми се иска концепцията да е, че всяка една картина, един пейзаж е една мечта. Нали, то е пейзаж, да, най-обикновен пейзаж от някъде и за някой това е всеки дневен. Примерно аз гледам към Царевец всеки ден. Но някъде там има човек, който си мечтай да посети България и да посети Царевец. И за него това е мечта. Така че всеки един пейзаж е една мечта. Нали, около това да се завърти концепцията, защото аз наистина го чувствам така. За мен всеки един пейзаж, който рисувам и не съм била там, нали, в България почти цялата страна съм я обиколила буквално на душ и на шир.
Благодарение на изкуството ми и благодарение на това, че учих в художествена гимназия, благодарение на майка ми, която постоянно търсеше конкурси къде да участвам и благодарение до голяма степен на нея, нали, аз съм рисувала изцяло сама картините, но тя намираше възможностите къде да ги изпрати тези картини, темите, нали, на които трябва да рисувам. Моята работа беше само да рисувам. И благодарение на това имам над 100 награди. Даже над 110, в смисъл много награди. Това на национално ниво и на международно ниво също 10 спечелени и то първи. Навсякъде е първо. Аз второ не ми се обажда и за второ място мен. И много важно, трябва да си развия Инстаграм. Така че този месец е доста дискомфортен за мен, защото включва сайт и Инстаграм. Все неприятни, все непознати неща. И Фейсбук. Аз си там не влизам от години, влизам само майка като каже, влез да ми харесаш някоя снимка и аз влизам. Но това е. Като той няма да се разви за един месец всичко това, но поне в края на месеца вече да ги има регистрирани и да съм почнала някаква работа по тях. От към така приключения, предизвикателства си слагам да отидем до Русе с София. Ще видя кой ден. Събота или неделя ще, може и да е тази събота, която идва. Да си фаним влака и във влака да рисувам хора. Нали, просто влизам с един скисник и им казвам, извиняйте, може ли да те нарисувам и може ли да снимам за YouTube. И така, и влизам във влака и рисувам хора и да видим дали ще ми се получат портретите. А в Русе, като сляза, също на главната мога да помоля 5-10 човека да им направя някакви портрети. И нали, аз си мисля, че някой човек би искал да се го вземе. Може би всички биха искали да се го вземат, но бих искала да ми платят нещо. Нали? В смисъл, дори да е символично, дори да е 2 или 5 лева, идеята, нали, предизвикателството не е само да отида и да заговоря непознати и да им кажа, може ли да те нарисувам. Предизвикателството е, когато си поискат картината, ако си я поискат, да поискам пари. Защото ако не поискам пари, аз няма как да развия това в моя професия. Нали? Само ако аз печеля пари от това, аз мога да продължа да правя това. Иначе не може. А да искам пари е много. Ама това просто е най-крайното нещо извън комфорта ми. Смисъл, аз не искам, аз никога от никой нищо не искам. Аз каквото искам по принцип си го правя. Да, ама аз не мога да си напечатам пари, така че... Ами да тренираме ето тук. Тотално се проваля, защото има 1 милион деца. Така че няма да е. Вкъщи мога да направя някое друго упражнение, някоя друга коремна преса. Тръгнах по една непозната пътечка в гората. Имам очакване да изляза до факултета по скулптура, ама няма да стане. Има тук някаква ограда. Ако не трябва да скоча 3 метра, примерно, 2 метра или метър, би го направила. Тоест аз знам, че до там няма пътечка, която да излиза така нормално, като пътека. Някаква ограда. Има наистина токли. Еха. Тази пътека става все по-интересна. Вижте какво голямо дърво е паднало. То не е много дървета. Тук прилича, че тръгва някаква пътечка надолу, но не е много сигурно. И само да се види. Дали ще се види. Ето там. И там. Беличките покривчета са хотел Света гора или нещо такова. Рая Гарден преди беше мотел Света гора. Тук има гощерчета и нещо като вход за... Какво е това? Водохранилище ли е? Не знам, трип. Другия месец ще имам физическата подготовка да се кача. Сега ми се вижда високо е на около 1,20 м. Леле, тази пътечка, ако не води на никъде, после ще си е зор да се кача. Пътеката е доста стръмна и излиза до втори блок на общежитията. Не е за всеки определено, много е стръмно. Може да не се личи на камерата, стръмно е, парзаля са, отгоре на всичко има камъни, има паяци и много комари. За парите ще да ви казвам, аз като човек на изкуството изобщо не се вълнувам от материални неща и това ми е грешката, трябва да започна и да превърна рисуването не в хоби, а в професия. Това е двора на къщата на художника Борис Денев, на който е кръстена и художествената галерия в града и може да направи един клип и от тук. Сега стискайте ми палци да успея да изпълня плана и абонирайте се за канала.